Бяха представени резултатите от проведена анкета с 315 представители от над 200 фирми в сферата на електроинженерството, електрониката, автоматиката, телекомуникациите и компютърните технологии. Оказва се, че в анкетираните фирми работят повече от 700 инженери, завършили факултета. Анкетите така в най-общ план показват, че фирмите, представителите на фирмите са доволни от теоретичните познания, които имат нашите студенти, но практическата подготовка не е на необходимото ниво, което означава, че ние по-нататък ще се стремим да работим точно в тази посока. Актуализиране на учебните програми в посока подобряване на практическото обучение. Въз основа на данните от анкетното проучване са определени общо 95 програми по специализиращи дисциплини във всички специалности на факултета, които да бъдат актуализирани в съответствие с изискванията на бизнес бранша. Тоест, ние ще подготвим студентите, ще им даваме такива знания, които ще им позволят по-късно лесно да се адаптират към работата във фирмата, в която ще започнат работа. Фирмите, ползата за фирмите е тази, че студентите ще имат знания, които те считат, че са необходими. Това означава значително по-кратък срок за адаптиране в съответната фирма. В концепцията за актуализация на учебното съдържание се залагат съвместни форми на обучение на студентите. Инженери от бизнеса ще участват в лабораторни занятия по дисциплините, а по определени теми обучението ще се провежда на място във фирмите.